И здравейте пак, аз съм Миро, айка и Добре, обратно в Unturned 3490 и също така 3480, тъй като имаше нови дети, когато нямаше. Това новите апдейти, които в момента са добавили, в момента не знам точно какво искам. В момента правя нещо много различно, което ще го видите след но в момента ще кажа... Сега да престана да казвам в момента, тъй като съм объркан в момента. О, боже мой, мъквам. Ще прочита Джани Роудмапа на Нелсън, тъй като той иска в момента да започва Вместо да работи повече върху неща, върху самата игра, имам предвид да добавя работи и да бък фиксват. То, то, то по-скоро сега апдейтите, които ще бъдат в бъдеще, ще фиксват бъгове, които ги има до сега в играта и ще ги има в бъдеще, евентуално в играта с новите апдейти. А идеята е, че сега започва Нелсън да работи по новата карта, която е Канада, която ще бъде огромна карта, ще бъде по-голяма от тази, тъй като тази е тайни или малко по-голяма от малката ще няма да бъде и large, ще бъде по-голяма от large картата, която е в а, самият Която е в а, самият а, едитор в момента, тъй като в момента в едитор има tiny, medium, uh, tiny small, medium и large. Мисля, че е така, не съм сигурен. И ми е, че сега има нови неща. И едно от тях е нова карта и сняк върху нея. Високи, снежни дървета, нов снайпер, нови пълнители, нов мерник, Ле! Ако си без дрехи в студа, започваш да умираш от студ. Както ще видим, да, както ни пара кръвта в момента. Ура! По-добро разцепление на колите. Уи! Колите са по-бързи. Аз съм изгубен. Има нови влакове. Но за жалост имаме само снимка от тях, тъй като... Да. Уи! О, защото това всички нови неща, които имам в Антърн. 3490 и 3480. Очаквайте скоро нови неща евентуално, не знам, ще видим, зависи от самия девелопер, не съм какво има, план, какви планове има и а, какво планира за бъдеще. Очаквайте, може и в бъдеще ще видим някакви малки снимчици на а, дев тест картата. Също така, а, да, това е всичко. Аз бях Мирой Кихел, че това беше Интерн 3470 3490 и 3480. Ей да, ще видим скоро. Чао!